Привет на всички! Днес реших да си направя орехов тахан, тъй като имам страшно много орехи в наличност, както може да видите цели 2 торби. И реших и да го снимам. Първата стъпка е да изпечеме орехите на фурна. За целта ще ни трябва една тавичка. Аз взимам най-голямата, която имах, тъй като, както видяхте, имах целите 2 торби с орехи. Замете си я на хартия за печене, за да не ви залепнат и изцапа тавата. Най-удобно е. Лайфхак! Намачкайте хартията, след това я разгънете и я поставете на тавана. Повярвайте ми, много по-лесно става. Взимате си орехите и ги сипвате в тавата, след което поръсвате с малко вода, за да може маслото, която слагате отгоре, да полепне по-лесно по ядките и съответно вашия орехов тахан да има по-добър вкус. Взимате си тавата и я мятате във фурната, като слагате на 180 градуса за около 10 минутки. Идеята е орехите да придобият един такъв златив цвят и съответно да се подобри вкуса на нашия тахан. След като свършат тези 10 минути си вадите тавата, взимате блендър под ръка, няма значение какъв, може и пасатор. Слагате орехите и блендирате. Като приключите с блендирането, взимате някакъв съд под ръка, в случая аз взех ето това бурканче, сипах почти цялата смес, даже ми остана малко. И общо взето това беше рецептата, супер лесно се приготвя ореховия тахан, както и всякакъв вид тахан. Надявам се да ви е било интересно и до скоро!